Два пъти и половина са се увеличили случаите на заразени с коронавирус у нас. Само за седмица расте броят и на настанените в болница. Русия изгони двама български дипломати. Има опасност за пенсионната система, твърдят от НОИ. Защо приходите от осигурителните вноски може да не са достатъчни за изплащане на пенсиите? Здравейте! Вие сте с новините в 18. Два пъти и половина е ръстът на новите заразени с коронавирус само за седмица. GP-тата настояват направленията за PCR-тестове да бъдат по електронен път, за да се ускори пътя до пациента. Потвърдиха се предишни научни експертизи, че БЦЖ ваксината до голяма степен влияе върху COVID-заразата. Доколко е ефективна обаче ще стане ясно най-рано след половин година. Следват подробностите. За последното денонощие новите заразени са 83-ма, но при направения 2191 теста. Прави впечатление, че повече от половината случаи за денонощието са в столицата – 50 души. Расте броят и на настанените в болница – 1205 души, от които 62-ма са под интензивна грижа. До края на седмицата в лабораториите у нас, освен на познатите до сега тестове, ще има и комбинирани бързи тестове за грип и коронавирус. Така при наличие на симптоми за около 15 минути, пациентите по-лесно ще разбират дали са носители на COVID-19 или са болни от грип. Тъй като бързите тестове обаче не са 100% надеждни, лекарите препоръчват евентуалният положителен резултат да се потвърди с PCR-тест. Теста за коронавирус и за грип и два пъти взимане на носен секрет. Такава е ситуацията към момента. До края на седмицата обаче с комбинация от двата теста и само една проба, съмненията при пациентите ще изчезнат. Хубаво е, че излизат малко по-рано, преди самата грипна вълна, която си е стандартната грипна вълна, очакваната такава. И ние ще добием някакъв опит и преди нея, за да имаме, да ни е полезно при интерпретацията. Според доктор Пенчева, подобни тестове биха били полезни в кабинетите на личните лекари, за да се ориентират, когато имат колебание. Доктор Гергана Николова обаче е на противоположното мнение. Категорично е, че тестовете трябва да се правят в клинични лаборатории, а не в болнични кабинети. Лекарските кабинети, специално нашите кабинети, не са мястото, където ние можем да правим, да взимаме гърлени секрети, да изработваме тестове. В това време тези пациенти, които са на съмнителни, за които ние сме поставили въпросителната, че това може да е COVID, да седат в чакалнята. А за да се ограничи разпространението на COVID-19, общо практикуващите лекари настояват да се въведе издаването на направление по електронен път. Така няма да се налага пациентите да стоят пред кабинетите, където да контактуват с останалите. В момента съществува информационна система, където ние получаваме информация на мейлите си за това, че този пациент е карантиниран, че друг е болен, кои са контактните и така, нали, имаме тази система. Да можем да връщаме обратно информация в тази система, пък ние от друга страна, че пациента Иванов с това ЕГН е суспектен за това, че има COVID-инфекция и че трябва му се направи тест. Според доктор Николова, пациентите с остри респираторни заболявания ще се увеличат с настъпването на есенно-зимният сезон и именно за това е важно да се мисли в тази посока. С тревога следим ситуацията в дома за лица с умствена изостаналост Качулка край Сливен. За сега 54 души са с положителни проби за COVID-19. Изследванията продължават. От община Сливен търсят да назначат 3 медицински сестри и 7 хигиенистки заради големия брой заразени служители. С повече информация сега включваме Румяна Стефанова. Здравей, Румяна! Била ли е подценена първоначално опасността от зараза в дома и кой в момента се грижи за потребителите, след като има толкова заразени сред персонала? Добър вечер от Сливен. Според здравните власти и здравната инспекция в града, ситуацията не е била подценена. Наблюдавали са стриктно какво се случва в дома за възрастни с умствена изостаналост. Дали обаче това е така, може би ще се намери отговора на очаквания утре кризисен щаб в Сливен, който ще проведе заседание. А що се отнася до хората, които се грижат за настанените в дома,
това са медицински и обслужващ персонал, които вече са с доказани отрицателни проби. Само да припомня, че до вчера целият персонал, който наброява 114 души, е изследван и така са установени до момента 42 от служителите с положителни проби, останалите са дали отрицателни резултати. Изследванията на настанените в дома за възрастни с умствена изостаналост продължават поетапно за няколко дни. Ще стане ясно дали има и още заразени, освен тези 12. Само трябва да кажа, че всички заразени са с леки симптоми. Има единствено една жена, която всъщност е и първата с положителна проба за коронавирус, която е настанена в болница, но още подробности в следващия репортаж. 12 души от дома за възрастни с умствена изостаналост Качулка и 42 от персонала са с положителна проба за коронавирус. Един от хората в дома е настанен в болница. Всички заразени са в изолация в социалното заведение или по домовете си под наблюдението на личен лекар. Контактните са поставени под карантина. Всички са в добро състояние, с изключение на първата с положителен резултат, която е настанена в болнично заведение за лечение. Извършва се крайна дезинфекция в социалното заведение. Хората от дома с COVID-19 са изолирани в отделни помещения. За останалите се грижат от медицинския и обслужващия персонал с отрицателни PCR тестове. За всички са осигурени предпазни средства, спазват се и противоепидемичните мерки. Храната се предоставя в съдове за еднократна употреба. Потребителите са по стаите си, не се смесват. Обслужват ги санитарите вътре в стаите. Шлемови имаме, маски, ръкавици. Домът за възрастни с умствена изостаналост Качулка е на подчинение на община Сливен. Оттам обявиха кампания за набиране на доброволци, които да започнат работа за един месец в социалното заведение. Търсим медицински персонал. Медицинските сестри и санитарите са по-големия процент от хората, които са положителни. Ще обявим такава кампания за набиране на хора допълнително, които са готови да се включат за определен период. Надявам се да имаме доброволци. Здравните власти в Сливен са категорични, че заразата в социалното заведение е внесена отвън чрез служител на дома. Изследванията на потребителите там продължават. В Сливенската болница все още има капацитет за прием на болни с COVID-19. Има и подготвен персонал за обслужването им. Във военната болница пък всички легла са запълнени, недостигат медицински сестри и санитари. И още теми от деня. Според анализ на НОИ, може да не стигнат парите за пенсии. Според Осигурителния институт, един от стратегическите рискове е приходите от осигурителните вноски за общественото осигуряване да не са достатъчни, за да покрият разходите за пенсии, обезщетения и помощи. Една от основните причини е демографията. Населението застарява, работещите намаляват. На всеки 100 души между 15 и 64 години се падат 34 в пенсионна възраст. В дългосрочен план числата се променят. Очакванията за 2050 са на 100 млади да има 52 възрастни. И още по-напред във времето. Прогнозите са до 2070 година. Прогнозата е разходите да останат по-високи от приходите. Русия изгони двама български дипломати. На българския посланик в Москва Атанас Кръстин е връчена нота, с която двама дипломати от посолството ни в руската столица са обявени за персона нон грата. Колегата Александър Марков събра повече информация по темата и вече е в студиото. Здравей, Сашо. Всъщност става дума за реципрочно огледално действие, нали така? Добър вечер. Точно така. Съобщението на руската дипломация дойде в ранния следобед и беше очаквано. От българското външно министерство потвърдиха, но не дадоха повече подробности. От руското външно министерство съобщиха, че на посланика ни в Москва Атанас Кръстин била връчена нота, с която двама наши дипломати са обявени за персона нон грата. Действията представляват ответна огледална мярка на, цитирам, с нищо немотивираното решение на България да изгони двама служители на търговското представителство на Русия в София. Припомням, през септември двама руски дипломати бяха изгонени от България след сигнал на Държавна агенция национална сигурност и разследване на прокуратурата в шпионаж. Те са се опитали да съберат информация за покупката на самолетите F-16 и дронове за българската армия. Още тогава руското външно министерство обеща ответни действия. В края на януари тази година други двама руски дипломати също бяха изгонени отново след сигнал на ДАНС и отново след опит
да се здобият с класифицирана информация, представляваща държавна тайна. През септември пък миналата година на председателя на Национално движение Русофили Николай Малинов беше повдигнато обвинение в шпионаж. Бившият генерал от КГБ Леонид Решетников и бизнесмена Константин Малофеев пък получиха 10-годишна забрана да влизат в България. Само месец-два по-късно Николай Малинов се яви на церемония в Кремъл в Москва, където получи от руския президент Владимир Путин орден Дружба. Не на последно място, отново през октомври миналата година, прокуратурата съобщи, че тече разследване по обвинение в шпионаж срещу първия секретар на Руското посолство у нас. По-късно изтече името на Владимир Русяев. Той се опитал да вербува директор на дирекция в една от нашите специални служби. Александър Марков за дипломатическите действия на Москва. Оставаме на полето на геополитиката. Съединените щати няма да увеличават постоянното си военно присъствие у нас. Това заяви началникът на отбраната вицеадмирал Евтимов в първи официален коментар, след като в Пентагона миналата седмица бе подписана пътна карта за развитие на въоръжените ни сили до 2030 година. Обсъден е бил и въпросът с евентуална доставка на пълна ескадрила изтребители F-16 блок 70 вместо само 8. Евтимов присъства на церемония в Обединеното командване на армията. В длъжност официално встъпиха новият командир на ВВС и новият заместник началник на отбраната. По-чести ротации на американските контингенти у нас е била една от темите, обсъдени в Пентагона при подписването на военната пътна карта до 2030, заяви вицеадмирал Евтимов. По време на разговорите в Съединените щати допълнително разполагане като такова на американски сили не е разисквано. Единствено се разискваше какви са опциите за разполагане, за по-регулярно присъствие на американски сили в рамките на съществуващото споразумение за сътрудничество в областта на отбраната от 2006 година. Той съобщи още, че на среща с Lockheed Martin от американската компания са препоръчали на България да закупи пълна ескадрила F-16 блок 70, а не само 8 изтребителя. Когато се заложи линията, е нормално да се изпълни цялата поръчка. Ако не се изпълни цялата поръчка, може да стигне до забавяне на поръчката. След това има други клиенти, линията се пренастрои за друга конфигурация самолети и предложиха дали не е по-целесообразно да разгледаме тая възможност. Новият заместник началник на отбраната и доскорошен командир на ВВС генерал-лейтенант Стойков заяви, че доставката на още 8 изтребителя не е нова сделка, а част от един и същи проект. Говорим за втори етап, който е гласуван от парламента, който е заложен като график вече за придобиване и от тук нататък се надявам, че ще се възползваме от разсрочено плащане, което американската страна предлага вече като лоялен клиент на България. А пък това от своя страна ще облекчи натоварването на бюджета, както на военния, така и като цяло на държавата. Новият командир на ВВС генерал Петров заяви, че основен приоритет ще бъде бързото усвояване на новите F-16 и създаване на нужната инфраструктура за тях, като летища, хангари и 3D радари. Всичко по подготовката за приемане на самолета трябва да стане преди идването на първите самолети. Сме притиснати от гледна точка на сроковете. Ако дойдат 16 самолета на куп, ние ще трябва да сме създали условия за 16 самолета още сега. На церемония в Обединеното командване на силите новият командир на ВВС официално встъпи в длъжност. Цветан Цветанов и представители на Републиканци за България внесоха документи за регистрация на партията в Софийския градски съд. Според тях всички законови изисквания са изпълнени. В инициативния комитет за участие са записани 89 български граждани, а учредителите са 1123. Цветанов коментира пред журналисти, че се надява на предстоящите избори партията му да надхвърли задължителната за влизане в парламента бариера от 4%. По думите му, Републиканци за България няма да се коалира преди изборите, след това ще се водят преговори. Разбира се, че програмата минимум е влизането в българския парламент с една доста голяма парламентарна група. Това е вече към максимума, към който се стремим. Към настоящия момент мога да кажа какви са основните ни цели за секторните политики и ако действително имаме припокриване с подобни платформи за управление на страната, ние бихме разговаряли. Неприемливи за разговор, това са ДПС, БСП и също така ГЕРБ в този си профил, който в момента е изграден.
Европейската комисия с подкрепа на Европарламента планира да организира поредица от проекти, които да оценят риска пред плурализма и свободата на медиите и да насърчат разследващата журналистика. Целта е да се увеличи финансирането на тези проекти по линия на следващия бюджет. За първи път ще има специално перо за медийния плурализъм. Това съобщи заместник-председателят на Европейската комисия и комисар по ценностите и прозрачността Вера Юрова. Тя се включи онлайн от Брюксел в международна конференция за свободата на медиите в България, организирана от евродепутата Елена Йончева. Като сериозни проблеми бяха посочени медийната свобода, политическа и икономическа зависимост на медиите, тревожно разпространение на фалшиви новини, заплаха, саморазправа и насилие над отделни журналисти. Йончева посочи, че за последните 10 години България е паднал от 34-то на 111-то място в класацията за свободата на медиите. Подготвя се резолюция за медийната свобода, която ще бъде приета до края на годината. В доклада за България са изложени нашите притеснения, свързани с липсата на прозрачност за собствеността на медиите и разпределението на рекламните дейности. Много журналисти са обект на политически натиск. Друга притеснителна тенденция е, че някои сдружения на медии съобщават за физическа саморазправа с журналисти в България, както и кампании срещу разследващи журналисти, които разобличават корупционни практики. Те стават обект на съдебно преследване. Българските учени днес празнуват 151 години от създаването на Академията на науките, но пресмятат, че младите главни асистенти в БАН взимат 780 лева срещу 1260 лева, които взимат младите учители. От БАН призоваха политиците да осъзнаят необходимостта от повече пари за наука. Ивалина Трендафилова е на 32, химик, главен асистент. Изследва лекарства за рак, които са изключително токсични. Целта е химиотерапевтика да се доставя само до увредения орган или тъкан. Така че той да действа локално, само там, без да оказва страничните си неблагоприятни ефекти върху здравите клетки в организма. Друга цел е да се намали честотата на прием на тези лекарства. За ден или два те да се приемат само веднъж. Ивалина е завършила химия и почти веднага решила, че ще работи в научна лаборатория. Забелязвам, че все повече млади имаме, нови колеги, което е много приятно, тъй като в момента по някакви оперативни програми имаме много голямо финансиране. С тези спечелени проекти и това финансиране имаме възможност да си позволим апаратура от последно поколение. Така младите учени получават и допълнителни средства към заплатите си от около едва 780 лева. По време на COVID-кризата лабораторията на Ивалина била затворена за няколко месеца. През това време обаче тя успяла да обобщи лабораторните резултати. Много от учените работили дистанционно, но веднага реагирали на COVID-ситуацията. Както разработка на ваксина, така и тестване на имуностимуланти и защитни средства. Знаете, екипи математически вече повече от 8-9 месеца всеки божи ден работят, за да дават прогнози за динамиката на развитието на заразата. Всички проекти са направени напълно доброволно. А междувременно австралийските им колеги установиха, че COVID-19 може да оцелее върху определени повърхности за 28 дни. Международен панел специалисти пък продължава изследванията върху ефективността на БЦЖ ваксината. А в това време вирусът продължава своя ход. Във Великобритания се готвят за нови мерки, Чехия вече въведе по-строги правила, а до дни това ще направи и Словакия. COVID-19 може да оцелее до 28 дни върху банкноти, стъкло и стомана. За сравнение, грипният вирус се задържа върху определени повърхности 17 дни. Изводите са на австралийски учени. Те установили връзка между устойчивостта на новия коронавирус и температурата. При 40 градуса вирусът живее по-малко от 24 часа. През лятото, когато температурите са по-високи, вирусът е по-неустойчив. Но това не означава да отпадне миенето на ръцете и честата дезинфекция. Пряката слънчева светлина значително понижава силата на коронавируса. Още един от изводите на специалистите. Времето на задържане на вируса зависи от вида повърхност, върху която попада. Великобритания започва да поставя БЦЖ ваксина на служителите от първа линия в борбата с коронавирусна инфекция. Целта е да се види ефективността и срещу COVID-19. Страната е част от мащабно проучване на препарата, смятан за един от най-чистите и ефикасни в медицината и поставен на 120 милиона бебета в света годишно. Ние не твърдим, че това е отговор на настоящата корона пандемия. Ваксини ще се появят с времето.
Но може би именно БЦЖ ваксината би могла да ни спечели много, много ценно време да запази здравеопазването и глобалната икономика, както и да предпази хората и семействата в риск. В изследването, започнало през април, в Австралия участват още Нидерландия, Испания и Бразилия, а втората пандемична вълна продължава. До часове се очаква да бъдат обявени по-строги карантинни мерки във Великобритания, където болните са повече отколкото през март. Френският премиер Жан Кастекс каза, че последствията от пълна карантина биха били драматични, но не изключи всякакви варианти за борба с пандемията. Министрите на външните работи на страните от Европейския съюз се разбраха днес за налагането на допълнителни санкции срещу Беларус, включително и на Александър Лукашенко. Те осъдиха опита за убийство чрез отравяне на опозиционния лидер Алексей Навални и взеха политическо решение за налагане на санкции срещу Русия. Вицепремиерът и министър на външните работи Екатерина Захарева също е на срещата. Беше обсъден и диалога Белград-Прищина. Беше потвърден и ангажимента на Европейския съюз към региона на Западните Балкани като цяло. Необходимо е и двете страни, Косово и Сърбия, да проявят необходимата отговорност за постигане на трайни резултати, тъй като отсъствието на диалог имаше дестабилизиращ ефект върху целия регион, изтъкна Екатерина Захарева. Министрите изразиха безпокойство и от конфликта в Нагорни Карабах. Двама американци спечелиха Нобеловата награда за икономика. Пол Милгром и Робърт Уилсън усъвършенстваха теорията на търговете и създаването на нови формати на аукциони. От Кралската шведска академия на науките отбелязва, че откритията им са облагодетелствали продавачите, купувачите и данъкоплатците по целия свят. Връчването на Нобеловата награда за икономика ще се състои на 10 декември, разбира се, заради ковида, на онлайн церемония. Още новини на сайта bnt-news.bg. Споделяме важното. Довиждане!